Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате в момента сме в Дрейк Мун и отново е време за отваряне на различни кутийки. Освен това, както казах предния път, изкарам нож. И да фак, аз наистина изкарах един доста хубав нож, освен това изкарах и още доста неща, сега ще ви покажа. Така, като започнем с това нещо, чайте, това е от предния път, по-предния. Ти отгоре са. Това е ножчето, което аз имам. Фейче Factory New е. Много ме радва. Естествено, някакъв нуб, като видите на CS, естествено той има нож, еми също важи за мен. Освен това, е това Fuel Injector, който е Minimal Wear. Много яко. AK-47. Има някаква помпа, която е доста ефтина и тия другите просто е така да си доизхарча останалите центове. Така. Така, пичове, е време да продължим. Освен това ще сложа линк в описанието към сайта и може да използвате моят промокод, който ще сложа ето тук някъде. Като цъкнете на GetFreeCoins, може да си го въведете, за да вземете някакви си платни коинс. Така, започнем. Искам да започна нещо по-така. То тук има някакви нови, уж са official, ама това нещо не ми се вяра да бъде. Не знам, взеха ги направиха много такива, много раздухани. След тая, искам да отворя и най-скъпия кейс, който мисля, че ето този. Я ми какво има вътре. Медуза. Тайгърто, добре. Тия тук ми харесват. Наистина кейс е доста скъп, затова просто ще започна ей с този кейс, защото тук такъв късмет извадих предния път и това имах ли го, не го ли снимах, не знам. Започнем. Не, май не го снимах тогава, май си теглих ножа, когато го таковах. Не, май нямам късмет, я има колко пари ще се продаде това. О, добре, извадих, ето виждате. Ето така, аз от тук вадя голям късмет, от тук си натрупах. От един кейс го продадох за... То тук е шит, то е много ефтин. Изгърмях. Тук извадих големия късмет. 25 евро за някакъв си смръдлив кейс. Я да видим този какъв е. Бум. Добре. Тия толкова на тия. Даме тук какво има. Отново кейсове. Добре, това вече не трябва. Сантун! Сантунчо! Вор! Искам вор. Или... Dead by Kitty. Това нещо... Да си запазя накрая да въртя само за него. Искам много P90 дим. Видим. Нитро. Сериозли? Това не беше Factory New. Може да го запазя. Ама, от такова. Dragon King. Това па е голям букук. Това го имах. Minimal Wear е доста скъпо. Аз преди имах май в... Аз не знам коя форма. Сета. Скъм червено, не нитро. Добре, тук ще въртя, докато не ми се падне поне едно... такова... Цвят, как се водеше, бе? Сета. Екстрей. Оф, нямах предвид такова червено, бе. Minimal Wear. Добре, да сета. Minimal Wear, обаче екстрея не ме кефи. Паканото глокче. Това го имам вече, това ви го показах, това го имам. Това е 8 евро. Minimal Wear, аз го имам Factory май. Аз не знам кое. Ох, тука загуби доста. Трябва каймата, бе брат, не ми трябва каймата! Хайде! Това тук е към 40 евро, чудо. 30 нещо. Подмина го. И дори, ей, това е АК! Това другото, Factory New беше това. Това не беше достатъчно скъпо. А сега съм на загуба. X-Ray. О, аз отказвам от този кейс. Този кейс не ми носи никакъв късмет. Така. Какво имаме? Искам да отваря малко по-скъпи и ядиме това какво има. Има кейсо, има пистолети, има и доплер, който естествено няма шанс да ми се падне. Та грията да ми се падне. Също ще има ли? Сантуна, той е 5 евро, нали? Да. 5 евро навътре, я да видим пак. Това още по-ефтин сигурно. Защото е риба. А, по-скъпо е, бе. Добре, тука ще ми се падат само кейсове, няма смисъл да въртат. Имаме един за 50... 59... Добре, дайте да отворим тоя най-скъпия.
Да видим дали ще сме на огромна загуба. Ако ми се падне някой от... Ей това, например, ако ми се падне, направо ще изгърмя жестоко. Да, трябва да видим. Или пък това. Мале, са пръсна. А, не! Фак! Аз ви казах! Имаме за 90... Нямам пари за този вече! Дайте имам... Ей това! Мале, да новим късмет! И чуем! Искайте палци! Не искам този клип да свършва толкова бързо! Аз имам още 45, така че спокойно. Сериозно! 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 За 4! Това е чист обир, брат! Това е чист обир! Да! Имаме с нещо по-интересно, което разполагаме. Имаме някакъв за 25, дайте да го въртнем. Сега ми се падне Marvel Fade. Направо ще издам багажа. Върнах го. Hyper Beast. Добре, Hyper Beast, мисля, че ще избия парите, ако е по... Да. Фил, фейл. Фил тестед. Фак. Беше Factory New. Дайте още веднъж, бе. Дайте още веднъж. Искам Factory New ми се падне, да видите какво става. Или... Ей. Маля, нощето беше малко по-натам. Добре. Дрейка, я да бе Дрейка, какво има Дрейка. Оо. Е, тук шанс е 50 на 50, но като знам как брат, едва ще бъде 50 на 50, по-скоро ще бъде 90 на 10, ама. Пробвам ще бъде късмет и да въртнем и Red Line. Добре, това е към 10 евро, ако е Minimal Air или нещо такова. А, фил тести, да. 10, добре. 2% сме на печалба! Оу! Само така! Hyper Beast, да но е Factory New. Сериозно. Продължаваме напред. Да видим. Имам такъв. Даже мой е по-хубав. Добре. Този отваряхме ли го бе? Ай, дай, тука ми се паднах кейс. Добре, нека се завърнем. Амено. Той ме. Видях нож. Това чудо, ако не се лъжа към не знам колко. Добре, 12. Преди 2 цента, сега 2 долара, другия път 20 долара. Така, 200 и... рибка. Фака на рибка, брат. Фака на рибка. Тък му. Аре, дъки, дай ми байонет лора. Това ако ми се падне байонет лора, аз не знам, трябва да скачам от терасата. Това колко пари е? Сезона и трябва да е ефтин. Татвейс. Ще ми се падне че ден, ще е тъп бизон, брат. Ами, да я знам. Империя от Драгана, добре. Той мисля, че трябва да струва нещо. Струва яко. Безценен е. Да видим. Тра-ла-ла, тра-ла-ла. Лорд, лорд, лорд. Аз имам Асимов. Ама го дарох. Minimal Air. 9 евро. Той е. Нещо за 9 евро има ли, защото искам да ги спукам наведнъж. Писта ми вече. Имаме за 4, имаме ли за 5? Имаме ли за 5? Имаме за 5,90. Добре, бе! Dead by Kitty, please! Drop it, drop it, drop it, drop it. Nitro. Това да не е Need for Speed, бе, брат. Тъпо Nitro ще ми спане. Добре. За 6 имаме ли? 6,50 рибката. Та грозна рибка. Тук имам само червени. Да, но... червени и ще е някакъв бакук. Нека ми се падне Vulcan Factory New. Neon Rider-а. Е, тука го поех. Добре, поне не съм чак толкова. А, не чак толкова, от 300. Нещо за 5, нещо за 5. 300, 300, ама знаете, видеото е спонсорирано, така че... до някъде много ми дреме. Ама дреме ми някъде. Трябваше да си запазя малко за себе си. Ама се та, имате. Освен това, не забравяйте, че днес... я пробваме тук, бе. Тук трябва да имам някакъв късмет. Не забравяйте, че тази вечер от 20:30 съм на живо в Twitch, който чета Shadow Hex, линк ще има в описанието. Тогава мога да направя раздаване на някое скинче, защото ще играем и CSGO. Понеже знаете какво стана с ифата. Да не скуча главата. И дрекче, плиз! Дай го! Подмина го, чопър!
толкова спичове, време е да анулираме всичко и да приключваме с това видео. Забравяйте, линк ще има в описанието, освен това стрима започва в 20:30, не забравяйте да дойдете. И това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса, лайк, така мога да го харесате, да оставите един коментар, да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Боли чак с мен, ще си на следващото видео. Бай-бай!